Здравейте, аз съм Анелия Калева. Завърших книга и печатна графика в Художествената академия. Бях 2 месеца в Cité des Arts в Париж. Бяха едни от най-хубавите ми моменти, които можеше въобще да бъдат. Месеците, в които бяха май и април. Т.е. април и май. Нещата, които видях там, беше най-вече музеи. Самия град е прекрасен, хората са великолепни и самия обмен между различните студенти, артисти, писатели, музиканти, всичките са на едно място, именно в Cité des Arts. Затова пожелавам на всеки, който има желание и амбиция да бъде част от този международен проект, да участва и да се радва на хубавите моменти там. Почнах да рисувам още в Париж, в едни дълги дъждовни дни, които са много естествени за този град. Тоест, това, което всички виждат дъждовните дни, рисунките, чадърите, хората с много душеве и тази атмосфера, която парижаните излучват, е не просто защото има този фасон, а просто защото наистина вали и духа изключително много. И именно в тези дни имам възможност да се вдъхновя и да рисувам вече от видяното, да се отворят тези неща. Мои неща има момента в Софийска градска библиотека, илюстрации, детски илюстрации, тъй като продължавам да се занимавам с този вид изкуство и се надявам занапред да правя книжки и да се развивам в тази насока. Надявам се това да е нещо, което е за мене и да имам повече изложби. Надявам се да посетите някой от тях за бъдеще.